най-важното за нас е как да раздадем агит материалите. Под капачката. Гениално! Ще ги сложим под капачките. Колега, не се събира. Да пробваме с 2 литра. Идиот! Ще използваме символи! Това лято спасението е под капачката, а който събере тайното ни послание, ще получи класическа табла за игра. Регистрирай се на сейв.